Ето ни на едно от най-красивите места в България, а именно Седемте Рилски езера. Сега се качваме на лифта, за да може да стигнем до тях. Седемте Рилски езера са едни от най-посещаваните обекти в България. Днес е доста мъгливо, но ние няма да се откажем, защото искаме да видим красивите езера. Имената на Седемте Рилски езера са Долното, Рибното, Трилистника, Близнака, Бъбрека, Окото и Сълзата. Сега ще ви разкажа легендата за Седемте Рилски езера. Великани мъж и жена си живеели много отдавна. Обаче един ден дошли лоши сили, защото искали да им развалят къщата. Мъжът опитал да се бори с тях, но починал и жената била много разстроена и затова не спирала да плаче. Плакала и от сълзите й се образували Седемте Рилски езера. Уморени стигнахме до езерото Рибното, което е там. Вече сме към края на нашето приключение и ви поздравявам на езерото Българ.